ръководството на Института по растителни генетични ресурси на Аграрния университет Пловдив за гостоприемството и изключително интересни разговори. Интересна тема с кмета и общинското ръководство на община Садово. На първо място това е, гледайки напред, финансовата децентрализация. Кризата с COVID-19 отново извади този въпрос на плен план. Знаете, че отдавна работя и аз лично с Националното сдружение на общините в България. Но трябва да бъде намерено решение. Това означава много по-ефективни регионални политики, по-високо качество на общинските услуги. Това означава по-голяма икономическа и политическа самостоятелност на общините, което е много важно. И най-вече по-голяма обществена ангажираност на граждани. Крайно време е съвета по децентрализация да заработи. Знаете, от която ни се събира вече повече от 4 години. Крайно време е да се актуализира стратегията за децентрализация. Да започнат да се въвеждат механизмите и мерките, проистичащи от европейските директиви в тази насока, от европейската харта по местно самоуправление. Така че това е една необходима стъпка, която трябва да предвижим. Това беше основният проблем, който дискутирахме с Кръцко. Как оценявате отклада?